Топ етерични масла за облегчаване на хрема и запушен нос. Познати от векове, те се използват също така за пречистване на синусите и облегчаване на дишането. Намаляват възпалението, борят се с бактериите и облегчават болка. Масло от мента отваря дихателни пътища, изчиства слуз и помага като облегчава дишането и подпомага като цяло дихателна система. Етерично масло от евкалипт е едно от най-добрите средства, алтернативни средства за профилактика и за въздействие при запушен нос и хрема. То може също така да облегчи много добре симптоми на настинка и кашлица. Етерично масло от чайно дърво – чудесно средство при хрема и запушен нос. Има антивирусни, антибактериални и противогъбични свойства. Масло от риган бори се с бактериите, които причиняват синузита и успешно така облегчава дихателна система и отпушва носа. Може да спре дори растежа на бактериите, които причиняват хрема и синузит. Масло лавандула намалява болката и подуването, които водят до запушения нос. Познати още от векове, етеричните масла имат чудесно въздействие върху нашия организъм, не само при настинка и при запушен нос, но при грип, при всякаква вирусна, бактериална инфекция, при респираторни всякакви проблеми и състояния, както при настинки, може да се използват и като цяло като средство за профилактика и общо укрепване на целия ни организъм.